Днес е време за малко наваксване в селската дворна работа. Понеже до сега строяхме къщата си и цялата оранжерия беше в строителни материали. Само не знам, защо не го снимах в началото. Та сега разчиствам оранжерията, за да може да я подготвим за засяване на домати и краставици, така че ще показваме и този процес как се случва и как в град Мартен отглеждаме сами селската си храна. Паралелно работим по външно стълбище, което изграждаме. Чичо Митко. Това е пристройка към старата ни къща. Спинкаш ли, Бъки? Хайде, Любов! Не стото просто тук има още не тук. Не, аз просто скачам. И просто има така. Да не видя. Днес деня приключва така. Утре започваме подготовка по миене, по мокрене